Държавен вестник обнародва решението на ЦИК за състава на 45-то Народно събрание. Президентът свиква първото заседание на 15 април, съобщиха от пресекретарията на държавния глава. Европейският парламент обсъжда създаването на зелените вакцинационни сертификати. Очаква се те да влязат в сила до началото на лятото и да улеснят движението между държавите. Как сред яхти в Созопол Лиам Нисън снима филма, в който участва, кадри от снимачната площадка на холивудската продукция. По света и у нас на обяд започва Добър ден. Президентът свиква първото заседание на 45-то Народно събрание на 15 април, съобщих от пресекретарията на държавния глава. Румен Радев подписа указ, с който свиква депутатите на първо заседание в четвъртък от 9 часа. Очаква се утре указът да бъде обнародван в извънреден брой на Държавен вестник. А по-рано днес Държавен вестник обнародва решението на ЦИК за състава на 45-то Народно събрание. Пред медиите президентът Румен каза, както Румен Радев каза, както знаете, че веднага след това ще й даде указ за свикване на парламента и това вече е факт. Той заяви още, че изчаква преговорите между партиите за сформиране на правителство. ГЕРБ вече дадоха да се разбере, че са готови с предложение за кабинет. Останалите партии направиха заявка за подкрепа на правителство с мандата на Има такъв народ. За сега оттам не са коментирали, коментираха само, че има процедура, която ще спазят. Правителството на ГЕРБ, което те заявиха, че са готови да излъчат, няма да дублира сегашния кабинет. Това заяви и в денят започва Георг Георгиев, без да конкретизира имена. Партията ще преговаря за подкрепа в новия парламент. Той отново потвърди, че са готови да осигурят мнозинство на правителство, излъчено от Има такъв народ, ако техният мандат не получи подкрепа. Бяхме пределно ясни в своето намерение стабилността да бъде водещия фактор, който да навигира сформирането на следващото мнозинство и съответно избирането на българско правителство. Така че и тук малко двойственият начин, по който бе разтълкувана нашата подкрепа, не бе съвсем правилен. Тъй като ние казахме да, готови сме, ако втората политическа сила, да кажем, реши да изпълни мандата, да дадем своята подкрепа за тяхната програма, за това да има мнозинство в парламента. Задължително е поставянето на втората доза от ваксината и то от същата, с която е била първата игла, за да може човек да има пълна защита. Това заяви в ефира на БНТ доцент Михаил Околийски от представителството на СЗО в България. Според професор Мариана Мурджева от вакцинационния щаб в Пловдив обаче има вариант втората доза да бъде с РНК ваксина. Смесването на различни видове ваксини е напълно недопустимо, смятат от Световната здравна организация. Според доцент Околийски от представителството на СЗО в България, към момента няма клинични доказателства, че това ще предпази човек ефективно. Цялата тази дискусия около ваксината на AstraZeneca ми се струва по-скоро политическа или по някакъв начин повлияна от други фактори, защото това е една ваксина, която е доказала ефективността си. И това, че се обсъжда даже едва ли не оттеглянето на ваксината в България, за нас е неразбираемо. Според професор Мариана Мурджева, дори и AstraZeneca да бъде изтеглена, няма да останат неимунизирани хората с първа игла. По думите и вариант е втората доза да бъде РНК ваксина. Един от механизмите, който обяснява тромбозите, е свързан точно с този аденовирус на шимпанзе, за който се счита, че може да агрегира тромбоцитите и да предизвиква тромбозата с последващата тромбоцитопения, намаление на тромбоцитния брой в кръвта. Така че, може би една друга платформа, каквато се явяват информационните РНК ваксини, би била добра стратегия за имунизация с втората игла.
Според доктор Мурджева е вероятно до края на годината да имаме изграден колективен имунитет, но при условие, че вакцинационният процес върви добре, има налични ваксини и добра организация. И ако при AstraZeneca интересът намалява, то позвъняванията за РНК ваксини към личните лекари не спират. Всеки един човек, който слуша всичките те възможни връзки, възможни усложнения, нормално да си зададе въпроса дали точно с тази ваксина би трябвало да се вакцинира. И е напълно разбираемо тяхното искане да се вакцинират с нещо, срещу което няма толкова приказки. Въпреки всичко обаче, доктор Николова, има и пациенти, които държат да се вакцинират с AstraZeneca. Според нея, имунизациите трябва да се правят от хора, които познават пациентите си, а именно от личните лекари. Масовата вакцинация, която беше в зелените коридори, не даваше възможност да се проследят така в дълбочина едни причинно-следствени връзки за евентуална тромбоза, а и много малка е възможността да се проследи пациента след вакцинацията. А за да не се стига до опашки, при получаването на ваксините, лекари предлагат да изпращат заявки с необходими дози към РЗИ и получаване на обратна връзка за взимането им. 3122 са новооткритите случаи с коронавирус. Това показват данните за разпространението на заразата в страната. Направени са над 17400 теста. Това означава, че 18% са положителните проби за последното денонощие. Броят на приетите в болница с COVID-19 пациенти е малко под 10 000 души. От тях 776 са в интензивни отделения. Излекуваните са 3098, а починалите 201. Поставени са 7330 ваксини, с което общият брой на хората, получили първа доза, достига близо 580 000. Втората доза е поставена на 114 644 души. Правната комисия и Комисията по здравеопазването в Европейския парламент обсъждат предложението на Европейската комисия за създаване на зелените вакцинационни сертификати. Очаква се те да влязат в сила до началото на лятото и да улеснят движението в рамките на Европейския съюз. Сертификатите ще съдържат информация дали дадено лице, вакцинирано срещу COVID-19, или има антитела след прекарана болест или отрицателен тест. Евродепутатите ще обсъждат днес въпроса за защитата на личните и медицинските данни, които ще бъдат използвани в сертификатите. На последното си пленарно заседание Европейският парламент се съгласи да разгледа предложението на Еврокомисията по ускорена процедура. За да влязат в сила сертификатите, трябва да бъдат одобрени от Европарламента и от Съвета на Европейския съюз. Вчера стана известно, че 13 държави членки, сред които и България, са съгласували 7 критерия на сертификатите. Стрелба в училище в Съединените щати, която завърши със смъртта на ученик. В Ноксвил, в щата Тенеси, полицията получила сигнал за стрелец в училище, барикадиран в банята на кампуса. Момчето открило стрелба по полицаите, в отговор те го застреляли. Все още не са ясни мотивите на ученика. Минеаполис се преживя втора нощ на ожесточените протести заради убития от полицай млад чернокож мъж. За обстановката там разказва Биляна Бонева. Животът на чернокожите има значение. Една година след смъртта на Джордж Флойд, призивът отново обедини протестиращи. Хиляди излязоха по улиците на Минеаполис с искане за справедливо за убийството на 20-годишния Донте Райт. Той беше застрелян в неделя по време на пътна проверка. Той беше син, той беше брат, чичо, баща, внук. Той не заслужаваше това. Шефът на местната полиция определи случилото се като стрелба по непредпазливост. Полицайката е използвала пистолет вместо тейзър, електрошоково оръжие. От видеото може да стане ясно, че тя крещи няколко пъти. Тейзър, тейзър, тейзър. Полицайката е с 26-годишен опит. Протестиращите настояват за уволнението й и за реформа на полицията. Искам да е ясно, че нищо не оправдава насилието. Знам болката и гнева на чернокожото общество, но нищо не оправдава насилието. Заради безредиците, три окръга в Миннесота вече са с вечерен час. Протестите стават на фона на съдебния процес срещу полицая, убил преди година чернокожия Джордж Флойд. Смъртта предизвика масови протести в целия свят. Делото се води в същия щат.
Москва изрази надежда, че Съединените щати ще се върнат към спазването на условията по иранската ядрена сделка. Това стана ясно след разговор между външните министри на Русия и Иран, Сергей Лавров и Джавад Зариф. Техеран е изразил готовност да върви в тази посока, ако и Вашингтон предприеме необходимите стъпки, каза още Лавров в иранската столица. Руският дипломат номер едно осъди санкциите, наложени на Иран миналата седмица. Според него е неприемливо в хода на преговори за спасяване на иранската ядрена сделка, които вървят в Виена, да се налагат рестрикции. По думите на иранския външен министър Зариф, инцидентът в ядрената централа на Танц застрашава диалога. Американците трябва да разберат, че подобни действия и санкции не помагат за регулиране на ситуацията, каза Зариф. Хора с увреждания от Благоевградска и Кюстендилска област подготвят протестно писмо до Общинския съвет в Благоевград. Писмото ще бъде с искане да се премахне ограничението от 3 часа, за които те могат да паркират безплатно в синя зона. Пламен Велчев живее на улица Странджа. Преди дни изкривява джанта на автомобила си в една от дупките. Мъжът е възмутен от състоянието на улицата. В момента улицата е трагична. Има на тия 150 метра разстояние около 8 дупки, много големи, които автомобилите не могат да ги преодоляват. Аз живея тук от 60 години. В района никога не е била по-добро състояние. Винаги е така отвратителна. Не е неприятно. Тия дупки, локви, особено лятото, като се разпоредят тук локвите, контейнерите, става отвратителна история. Крайно време да се направи нещо. Бих минавала по-често, кое е по-добре, със сигурност. Няма да и се отрази зле един ремонт. Въпреки че е малка, улица Странджа често е ползвана от хора, които посещават близката банка или оставят децата си в близкото училище. Освен че се трошат автомобилите на всички живущи, вижте, няма място за паркиране. Шофьорите, обикаляйки дупките, има опасност да направят това не била с учениците. От община Варна заявиха, че през миналата година е облагороден район близо до улицата, но не и самата тя. Пътят не е предвиден в капиталовата програма на общината за основен ремонт и през тази година. За да бъде асфалтирана улица Странджа, специалисти на районното кметство трябва да направят оглед и да я включат в списъка за текущи ремонти. При наличие на средства, отсечката ще бъде ремонтирана, допълниха от общината. Получи се малко разминаване. Току-що видяхте репортаж за дупки по улица във Варна, а сега ще видите това, което казах преди малко. Хора с увреждания от Благоевградска и Кюстендилска област подготвя протестно писмо до Общинския съвет в Благоевград. Сега да видим защо. До сега в Благоевград не е имало ограничение за времето за престой на автомобилите на хора с увреждания в синя зона. Те дори имали право да паркират и на места, които не са обозначени със специални за тях знаци. Тази наредба, която в момента е приета, ограничава правата на хората с увреждания. Хората с увреждания, освен че получават инвалидна пенсия, някои от тях са и работещи и по цял ден е много неприятно да няма къде да си паркира колата и да трябва да я оставя в странични улички. А когато и човека е трудно подвижен, това ограничава неговите възможности. Според председателя на Общински съвет, новото ограничение е гласувано по грешка. Има противоречие в текста, където в началото първо изречение пише, че за инвалидите паркират на места, хората с увреждания, естествено, паркират на местата за неограничено време. Във второ изречение или в края на текста е записано до 3 часа. Налагането на тази мярка, според кмета на община Благоевград, инженер Румен Томов, е необходимо, за да се намалят нарушенията. Нарушенията са свързани с продължителния престой на хора, които ползват такива стикери. Това е едно от ограниченията. Ние бяхме една от малкото общини, където няма такова ограничение. Сега го слагаме ние, тъй като представете си, ако дойдат примерно хора извън града, които имат такива стикери, искат да паркират безплатно, те няма да има възможност къде да паркират. От общината ще внесат предложение до Общински съвет часовете за престой да бъдат максимално увеличени до 5 астрономически часа. Как се прави голям фестивал по време на пандемия? В Пловдив имат отговор на този въпрос, защото програмата на новото издание на летния фестивал Opera Open е готова. Артистите ще използват опита от миналата година, за да намалят вредните ефекти от здравната криза.
Тази година фестивалът Opera Open отново привлича световни имена, но със сигурност пандемията ще се отрази както на количеството, така и на вида на публиката. Тази година ще бъде по-редуцирана международната публика. Заради това екипът на операта разчита на технологиите и подготвя специална програма. Opera Open Online. Това е реверанс към всички тези, които няма да успеят да дойдат, отворени извън Пловдив за цяла България. И за наша публика, която последните 5 години идваше от чужбина на оперен туризъм. 4 премиерни оперни спектакъла ще имат онлайн излъчване за цял свят. От друга страна, пандемията има и благотворно влияние. Съкращаването на ангажиментите на много артисти прави възможно участието им в летния фестивал на открито. Солистите, които обикновено са с пълен календар 3-4-5 години напред, в така, как се каже, last minute предложение, се реагират с да. Така на фестивала ще гостуват отново световни певци, като Хосе Кура и Карлос Алмагер, диригентите Яко Посипари Ди Пескесероли и Павел Балев, режисьорът Урсула Хорнер, българските солисти с международна слава Красимира Стоянова, Кирил Манолов. Откриването ще бъде на нетрадиционно място, на върха на хълм Бунарджика. С наближаването на летния сезон се търсят възможните варианти за съживяване на туристическия сектор и освен така наречените зелени паспорти, един от вариантите са тестовите ваканции. Какво представляват те и каква е целта им? От Теодора Гатева. Ще си почивам, ще се радваме да сме заедно с сестра ми, ще играем игри, ще пием коктейли и така. Много съм щастлив. Отдавна не сме били на почивка. И сега ще видим, можем ли да израдваме всички тези ограничения. Ейми и Юст са част от група нидерландски туристи, които замениха карантината от дома с доброволно учелничество в хотел на остров Родос. Те ще почиват във вариант All Inclusive, ще имат достъп до басейните, ресторантите и всички екстри като фитнес, които хотелът предлага. Но няма да могат да напускат пределите му, дори за да отидат на плаж. Ще могат да наблюдават морето от балконите в стаите си. И още ще спазват задължителна дистанция от поне метър и половина. Планирани са тестове за COVID през няколко дни. След като се приберат в Нидерландия, ще имат 5-дневна задължителна карантина. А целта на този експеримент е да се види ще може ли да се почива по време на COVID пандемия и как. Всички се надяваме скоро да има ваканции без мерки. До тогава обаче трябва да опитваме варианти, да спазваме всички ограничения. Много сме щастливи, че ще имаме възможност да споделим наблюденията си от този експеримент с цялата индустрия. И да се надяваме, че скоро ще се пътува и почива нормално. Одобрените за гръцкото карантинно море са около 200 души. Документи са подали над 25 000. Местната власт подкрепя идеята и я приема като възможен вариант. За нас е много важно хората да започнат да идват. Не е много приятно, че туристите ще бъдат само в хотел и ще пропуснат всички прекрасни неща, които могат да правят на Родос. Но това е вариант за възраждане на туризма, особено когато всичко останало е затворено. Бизнесът на Родос, магазини и заведения обаче смята, че за тях подобни ваканции не са добър вариант. Как сред яхти в Созопол Лиам Нисън ще снима филма, в който е в главната роля. Какво успя да заснеме Давид Сукнаров, ще разберем сега. Виждате, че той е на яхтеното пристанище в Созопол. Какво видя Давид? Има ли вече снимачна площадка? Здравейте, да, има трескаво, се подготвя тук теренът за снимките, които започват от тази вечер, това научихме. Една от най-големите яхти всъщност става мястото, където ще се развива действието тук. То ще представлява парти. Подготвят се в момента всички нужни декори, като балони и тонклони, всичко нужно за едно парти. Все още обаче не сме видяли актьорът да е тук. Мерките за сигурност обаче са много сериозни. Мери се температурата на всеки, който влиза в пристанището. А иначе филмът е с работно заглавие Спомени на британският режисьор Мартин Кембъл. Холивудската звезда Лиам Нисън се превъплащава в ролята на експертен убиец, който обаче отказва работа от престъпна организация и така става мишена. Той тръгва по следите на хората, които искат да го
убият. Снимките тук ще продължат около 4 дни, като са поканени и ще вземат участие младежи от Бургас и региона като статисти. Статисти най-вероятно ще имат и възможността да се срещнат с актьора. Това е за сега. От тук тече наистина трескава подготовка. Благодаря ти. Дори ми беше, предполагам и на нашите зрители, много приятно да видя морето след толкова дълги мерки покрай пандемията. Поредната звезда с амбиции за Белия дом, холивудският актьор Дуейн Джонсън Скалата, сензационно обяви, че би се кандидатирал за президент на Съединените щати, ако почувства, че разполага с подкрепата на американците. Скалата е един от най-скъпо платените и популярни актьори в Холивуд и неведнъж се е заигравал с идеята да се кандидатира за президент. Скалата не разкри коя партия би го подкрепила, нито кога, нито кога точно смята да се кандидатира за Белия дом. Миналата седмица интернет допитване показа, че 46% от американците са склонни да подкрепят кандидатурата му за президент. Още през 2016 Джонсън е споделил, че е отворен за идеята да се включи в надпревара за овалния кабинет. Ще вали, дори ще има грамотевици, но как, къде и колко ще ни каже сега Влади Ковачев. Здравей! Добър ден. Действително потвърждават се прогнозите за проливни валежи от дъжд, придружени на места от силни грамотевични бури. Ще има райони и с градушки. Очаква се много силен северозападен вятър, спориви до около 80-90 км в час. Предстои и съществено застудяване. Подробности в прогнозата за времето. Веднага след новините. Финалът ни днес е много симпатичен. 12 магеланови пингвина бяха пуснати в океанските води край Сан-Клементе дел Туйо в Аржентина. Птиците са открити, изтощени и недохранени. В продължение на месеци са се възстановявали в местен рехабилитационен център. Заради липсата на пера, пингвините излизат на брега, за да могат да поддържат телесната си температура, обясняват зоолози. Пингвините чинно позираха за снимка с екипа, който се грижи за тях преди да заплуват към свободата. Сега ще чуем новини около Григор Димитров, което винаги е интересно. Тереза Стаеврева ще ни каже повече. Здравей, Нора! Точно така. Вчера Григор Димитров трябваше да започне участието си на тенис турнира в Монте Карло, но уви дъждът не пропусна да провали мача му срещу Ян Ленард Штруф. Добрата новина е, че според синоптиците днес времето ще бъде по-благосклонно и всички очакваме представенето му на червените кортове. Мачът се очаква да започне около 15 часа българско време. Иначе първата ни ракета даде едно интересно интервю за ATP, в което споделя редица интересни неща, свързани с тениса. Него обаче ще видите в спортните новини след минути. Емисията завърши. Отново ще бъдем заедно в 18 часа. Приятен ден от мен!